проблеми в нашето пчеларство. Тайнственото масово измиране на пчелите, при което се унищожи около 1/3 от пчелните колонии всяка година от 2006 година насам, може да се дължи освен на познатите ни американски, европейски гнилци, но взема така също и небезобидното участие на вирусите. В момента около 24 вируса са идентифицирани в медоносните пчели, 6 от които, а именно вируса на формиращите крила, вируса на черната царица, мехурчестия вирус, кашмир пчелен вирус, вируса на острия паралич, вируса на хроничния паралич са най-честите срещани и икономически значими. Въпреки че някои вируси произвеждат разпознавателни симптоми при достатъчно високо множество, пчелните вируси обикновено продължават да съществуват в пчелните популации на ниски нива, без да предизвикат явни симптоми. Симптомите обаче са все още основният метод, при който заболяването се диагностицират пчелина. Предимството на диагностиката, базирана на симптомите, че методът е бърз, евтин и точен за някои заболявания, основният недостатък си, че не всички вируси предизвикват такива явни признаци. Едно от най-важните характеристики на разпространените вируси, да започнем с деформиращите, говоря за вирусите, които сме и констатирали в нашата страна. Това е деформиращия крилата вирус, един от пчелните, които причинява добре определени болестни симптоми за заразените пчели. Типични симптоми на болестта на деформиращия вирус включва изсъхване на крилата, подут корем, намален размер на тялото, както и промяна на цвета при вързите пчели. При вързите медоносни пчели, които са заразени с деформиращия вирус и не се наблюдават изразени клинични признаци, обикновено те изглеждат нормални, но продължителност на живота е много малка. Вирусът е открит на всички етапи от живота на пчелата. В допълнение, доказано е, че при пчели заразени с деформиращ вирус има нарушения, свързани с сензорния отговор, уврежда се и възможности за обучение, както и паметта при възрастните индивиди. Последни години бе намерено, че деформиращия вирус е един от най-разпространените медоносните пчели. Много изследователи посочват важната му роля за появата на синдрома на празния кошер. Втория е вируса на черната царица. Вируса на черната царица засяга предимно развиващи се ларви и какавиди. Вирусът за пръв път бе изолиран от умрели ларви, запечатани в техните килийки. Техният цвят варира от тъмно кафяв до черен, откъдето идва и наименованието на вируса. Болните ларви имат бледо-жълт външен цвят, незрялата ларва умира и става черен на цвят. Вирусът се съдържа във възрастните пчели, но без видими симптоми. Той взема второ място по разпространение след деформиращия вирус. Мехурчестия вирус. Той засяга основно пилото на пчелите и води до смъртност на ларвите, но така също и възрастните пчели в различни етапи на тяхното развитие. Двудневните ларви са най-податливи на инфекция. Засегнатите ларви имат перелно-бял до бледо-жълт и накрая след смъртта черен цвят. Смъртта настъпва, когато ларвите са в изправено положение. Типично преди какавидиране. Те са във формата на обувка. Болните ларви нямат характерен мирис. При инфектиране вързните пчели не се наблюдават явни признаци на заболяване. Но както и при другите вирусни инфекции, заразените пчели имат намалена продължителност на живота. Първоначалното разпространение на мехурчестия вирус в колоните се случва при премахване на умрелите ларви от пчелите помощнички. Видимо обаче, те остават в добро здравословно състояние. Мехурчестия вирус се появява главно през пролетта. Пчеларите рядко считат вируса за сериозна заплаха. Обаче последните изследвания показват, че вирусът от една ларва умряла от мехурчест вирус, вирусът в една ларва умряла от този вирус е достатъчно да убие над 1 милион ларви. Остават вируса на острия паларич, кашмирния пчелен вирус и израелския вирус. Разпространение на акутния вирус се осъществява вероятно чрез секреция на слънчевите жлези на заразените възрастни пчели, като жлезните секрети се подават към младите ларви или смесени в прашеца.
Заразените ларви могат да умират преди те да бъдат запечатани в килигите, ако са погълнали големи количества вирусни частици и да оцелеят като явно заразени при възрастните пчели. Вируса на острия паралич и кашмирния вирус са два генетично свързани вируса. Тези вируси често се наблюдават при видимо здрави пчели. Не се наблюдават специфични симптоми. Трябва да се вземе предвид, че акутният параличен вирус е заболяване на възрастните пчели, а кашмир вируса причинява смъртността както в потомството, така и при възрастната популация. Той заразява пчелите във всички етапи на жизнения им цикъл и често продължава да съществува в рамките на разплодни и възрастни пчели като незабележима инфекция. Заболяването и смъртността, причинено от кашмирния вирус, в различни етапи на развиващите се пчели няма ясно определени болестни симптоми. Сред всички вируси, заразили медоносните пчели, той, подобно на почти неизлечимия израелски вирус, който сме го установили в областта на Търговище, се счита за един от най-вирулентните. Той се намножава бързо, след като попадат няколко вирусни частици в пчелната хемолимфа и може да доведе до смъртността на пчелите в рамките на 3 дни. Единственият, който има най-изразени хронични симптоми, това е вируса на хроничния паралич. Вируса на хроничния паралич е единственото вирусно заболяване на възрастните пчели, които имат добри описани симптоми. Засегнатите пчели стават нелетящи, често пълзат по земята и върху стъблата на тревата в предната част на кошера. Индивидите проявяват анормално трептящи движения на крилата и тялото. Коремчетата могат да бъдат подути и крилата частично разперени в страни. Подуването на коремчета се причинява от раздуване на медоносните тръбички с течност, която води до така наречения симптом дизентерия. Пчелите, страдащи от вируса, могат да са лъскави и мазни, поради липса на въси. Също така инфектираните пчели биват хапени от другите пчели, биват тормозени от тях, които охраняват хода на кошера, да не се бъркат с признаците на ограбване. Възрастните пчели умират в рамките на няколко дни след началото на симптомите. Вирусът се разпространява от пчела чрез директен контакт на тялото. Пчелите се различават генетично по чувствителност, затова селекцията е добра практика, ако се появят самите симптоми. За първи път в страната, Вълчовския колектив с методите на молекулярната диагностика установихме наличието на гореспомените вируси. Вирусите бяха открити във всички изследвани от нас пчелини. В предишните изследвания не бяха наблюдавани съществена разлика между географските райони. В голяма част от пчелините бе установени, че са заразени с няколко вируса, като в Северна България 92% от пчелите се оказаха положителни за най-малко от 2 вируса. Преобладаваща пчелна инфекция с 2 вируса най-много се намерихме в Видинска област. За по-големи подробности ние сме ги дали на вестник пчели, сме отразили географското разпространение на тия вируси в райони. Нашите лабораторни изследвания доказват, че беззоологичният статус е неблагоприятен в изследваните райони и представлява заплаха за нормалното функциониране на пчелните колонии, като е основна причина за смъртността на повече от тях. Получените резултати показват и пътища на предаване на самата инфекция. Обикновено прието е, че варуа е един от най-важните по важност трансмисър, който трансмисира самите вируси в пчелните популации. Ние обаче в нашите изследвания установихме, че тук аз ще наблегна по-нататък за превантивните мерки, които могат да бъдат взети. На първо място трябва да знаем, че в голямата еволюция, която са претърпели пчелите, медоносната пчела, те са изградили свой защитен механизъм. Този защитен механизъм има на клетъчно ниво и има на секреторно ниво. Има установени фактически при клетъчно ниво, когато влезе самия патоген или самия агент в организма, те първи хемоцитите се притичват в отбрана, в смисъл такъв, получава се една фагоцитоза, хващат този възбудител, смилат го и го изхвърлят. Другите, не по-важни,
Това са последно време бяха установени към 7 гени, които са отговорни за производство на антимикробиални пептиди. Тия антимикробиални пептиди потискат самото развитие на самите възбудители и в някои случаи, не може да кажем за оздравяване, и в някои случаи фактически прикриват самата инфекция, която е в пчелите. Установени са важните компоненти на имунната защита, като абесцин, дефензин, велогенин и така. Тези пептиди са свързани с имунната система и е доказана тяхната антибактериална активност, както към грам-отрицателни, грам-положителни бактерии, така и срещу вируси. Нашите изследвания потвърждават тезата, че пчели, инфектирани с микробни агенти, вирусната репликация на деформиращия вирус и вируса на черната царица е много силно изразен в контролната група. Голям брой пчелини бяха намерени повече, аз казах и по-рано, повече от един вирус. По процент как варират вирусите в страната, на първо място е вируса на черната царица, 49%, на второ деформиращия вирус, 38%, мехлъчия си вирус, 9,3%, Исак-Брод вирус, 1,87%, израелския вирус, 0,37%. В пилото бяха намерени дивини и бикюсиви вируси. В изследваните проби, искам да ви кажа, едно от нашите наблюдения, ние изследвахме един район, в който, освен пчелните популации, ние изследвахме и наличието на кърлежи, носителство на вируси. Какво беше нашето очудване, тъй като знаем, че варва е един от главните преносители на тия вируси? Това беше нашето очудване, че ние можахме да изолираме само от 4 фактически кърлежа, можахме да изолираме бикюсиви, дивиди и Исак-Брод вирус. А 53 от тия изследвани пчелини показаха, че има наличие на вирус. Откъде идва сега това вирус? Тия вирусни заболявания. Вирусите могат да инфектират пчелите във всички етапи на техното развитие. Яйца, пило и възрастни. В страната това заболяване се явява най-често като латентна инфекция, скрита инфекция, без да се наблюдават клинични признаци. Доказано вече с молекулярните методи, с които ние работим, имайте предвид, че ние сме в състояние да докажем наличието на тия антигени, ако съществуват в милионни части, 10 на минус 12, 10 пикограма, съвсем минимални частици, че те са в тази наличност. Начините на предаване е решаващ фактор за развитие на заболяването. Говорим, хоризонталното предаване се влияе до голяма степен от наличието на по-голям брой вируси. Колко по-голям е броя на вирусите, толкова времето на заболяването е по-малко. Следователно, в тези случаи може да бъдат наблюдавани и по-голяма вирулентност на инфектираните агенти. Предаването на вируси в медоносната пчела включва заразяване при хранене, както и при полов път, при което става хоризонталното предаване на вирусите от заразени мъжки на женски индивиди по време на чифтосване. Тътните, пчелното семейство могат да бъдат заразени вертикално и от майката, а може също така да предават инфекцията посредством семената течност. С помощта на чувствителните методи ние установихме вертикално предаване на вирусите от майката в нейното потомство, както в яйцата, така и в пилото и младите ларви, което не може да бъде свързано с предаването на инфекцията посредством кърлежа в роден структур. Важен фактор при предаване на пчелните вируси. При вертикалното предаване на инфектираните агенти, последните пряко зависят от оцеляване и размножаване на своите гостоприемници, търти и пчели. Следователно, вертикалното предаване се свързва с ниската вирулентност и латентна инфекция. Трябва да подчертая и голямата роля на факторите на имунната защита. Повишеното ниво на антимикробиалните пептиди, което установихме при инфектираните пчелни колонии, води до потискане на размножение на вируса. В резултата на това не се наблюдават характерните клинични признаци. Имаме заразени пчели, няма клиника. При стресови състояния, като голяма кърлежова инвазия, коинфекция с други патогени, при нашите изследвания голяма част от изследваните проби, освен вирусите, бикюсиви, дививи, сививи, бяха намерени и микоспори, нанозема и американски и европейски гнилци. При недохранване, оскъдна паша, лоши метеорологични условия, лоши гигиенни условия
и други подобни. Всичко това спира растежа в пчелните семейства и защитните сили на организма намаляват. Наблюдава се потискане на имунитета в засегнатите пчели, вирусите излизат от латентно състояние, скоростта на намножаване се увеличава, тяхната вирулентност нараства и по хоризонтален път на предаване се осъществява заразяване на нови и нови гостоприемници и масова смъртност в голям брой пчелини. Не съм се спрял за нозема церане. 2009 година за първи път установихме, че в България е разпространена главно нозема церане. Нозема церане не проявява признаците, които са характерни за нозема апис и не се подава на леченията, които са на препаратите, които се предлагат за нозема апис. Обикновено това заболяване се проявява пролетта. Искам да една заблуда тук, понеже казват, може да се разпространява чрез майките. Не може чрез майките да бъде разпространена, по проста причина, че се заразяват пчелите помощнички при почистване на самите килийки. Заболяването се проявява през пролетта, през лятото затихва, появяват се много пчели, млади пчели, те нямат възможност. Една лъжлива картина, че може би пчелина е свободен от това заболяване и накрая есента може да бъде проявена отново. Искам да ви спомена само за нозема церане. Вижте, важно е да бъдат изследвани, независимо, че има наличие на това, да бъдат изследвани наличието на броя на тия патогени, които се намират в пчелите. По проста причина, ако ние имаме до 500 хиляди, да кажем, няма смисъл от никакво третиране. Над 500 хиляди, вече трябва да се замислим в какви и каква доза могат да бъдат определени тия препарати. Голяма беше и нашата изненада, искам да ви само това да ви спомена, за носителството на американския гнилец. Установи се, че в много райони, без да има клиника, без да има никаква проява, има наличие на американски гнилец. Бяхме сурпризирани и затова се обърнахме към Световната банка да определиме действително касае ли се за американски гнилец или за някакъв друг възбудител. Оказва се, че действително има такъв, даже част от щамовете са близки до тия, които са изолирани в Австрия. Сега, в заключение искам да ви кажа, проучване на здравния статус в страната доказва, че вирусите, ноземите са един от главните фактори, отговорни за голямата смъртност при пчелните колонии. Направените изследвания, това го твърда доказано, доказват наличието в страната на синдрома на празния кошер. Значителните загуби, по-специално в някои райони на Северна България, може да се обяснят с високото ниво на заразяването с вирусите на BKCV, DVD и нозема церане. Заразяването на пчелните колонии с вируси в повечето страни се осъществява, аз ви казах, в повечето случаи и чрез вертикалното предаване, чрез предаване на инфекцията от майката към потомството. Препоръки, аз съм ги дал в Министерството, не знам какво ще стане. Изготвяне на национална стратегия за профилактика и борба с особено опасните заболявания по пчелите. В нея трябва да намерим ясно задължителен контрол на пчелите донори в майкопроизводителните стопанства по отношение на стопанско значимите заболявания. Селекция на устойчиви на патогени агенти и стресови фактори, раси пчели. Да бъде генетично, искам да сложа, ние направихме едни изследвания за биоразнообразието на пчелите в нашата страна. Установи се, че главно имаме три раси пчели. Едната е Апис македоника, другата е карника и третата въртистика е лигустика. От македоника имаме 4 подвида, които са CD там обозначени, които са хаплотипове. От карника имаме 3 и от лигустика 1. Това е в много пчелини, които сме изследвали, изключение на Кюстендилски окръг, Кюстендилска област. Искам да ви кажа, че от направените тук говоря за селекцията, установяваме, че фактически, които са с хаплотип от Апис македоника C2D, по-малко боледуват и фактически даже на някои места липсва въобще такава при наличие на съседни, които са с
от друг тип. Затова селекцията на устойчиви за патогени пчели също трябва да бъде една от важните задачи. Да бъде генетично идентифицирана и организирана българската медоносна пчела. Разработване и внедряване на биопрепарати, стимулиращи имунната защита в пчелните семейства. Добрата санитарна практика е ключа към превенцията. Искам да ви кажа само от личен опит, аз съм пчелар, не такъв голям. Моите пчели заболяха от деформиращия вирус и бики си беше изолиран. Появи се и клиника, оставих пчелите, така взех самите кошери, наблюдавах ги да видим какво ще стане. От един от тях му приложихме един имуностимулатор, имуномодулатор Интерстим. Това е полизахарид там от бактерии, така няма значение. Въпросът е следния, че този кошер оцеля, от него направихме една отводка. Тая година извадихме 32 кг от него, а от самата отводка 12 кг. Въпросът е, не трябва да се подчинява фактически използването на имуномодулатори. Или стимулирането на този имунен отговор, който така или иначе блокира развитието на тия спомените от мен по-рано патогени. Благодаря за вниманието. Надявам се да съм бил ясен. Старал съм се